Добро утро с посвета у нас в 9 сутринта. Последно заседание на Министерския съвет днес, преди сформирането на ново правителство след парламентарните избори. В очакване на новия кабинет, правителството на ГЕРБ и Обединени патриоти ще заседава в оставка. Румен Христов от коалиция ГЕРБ СДС казва в сутрешния блок на БНТ, че ще участват с свои предложения за министри, ако коалицията предложи свой кабинет. Като уточни, че този кабинет вероятно няма да мине, той заяви, че от ГЕРБ и СДС са длъжни да предложат правителство заради хората, които са гласували за тях. Ако има съставен кабинет, ние имаме решение, че ще участваме в него, да покажем нашата съпричастност и отговорност. Ние сме една коалиция. Те първо предстоят разговорите, но аз смятам, че ние сме длъжни към нашите избиратели да подходим много сериозно и по отношение на фигурата председател на Народното събрание. Имате ли предложение? Ще имаме предложение. Кой? Не, няма да кажа за сега, тъй като не е уточнено. Просто не ме питайте повече, защото наистина няма да ви отговоря. И второ, ще имаме много сериозен кабинет. Аз смятам, че той трябва да бъде с хоризонт 4 години. И към здравната тема, кога и при какви случаи се появяват тромбози при вакцинацията с AstraZeneca. Това обясни в студиото на Денес започва професор Тодор Кантарджиев, директор на Центъра по заразни и паразитни болести. По думите му, когато производителят е дал препоръка да се вакцинират хора срещу COVID-19 с две дози, тя трябва да се спазва. Затова се очаква позицията на експертните съвети към Министерството на здравеопазването до края на седмицата, които трябва да преценят трябва ли да се замени втората игла на ваксината с друга от използваните в България, тази на Pfizer или на Moderna. Трябва да се подчертаят няколко неща. Първо, тромбозите стават само при първата игла. При втора игла няма описани тромбози. Второто, стават сравнително по-често. Редки са, на милион няколко или на 2-3 милиона една тежка тромбоза, на 3 милиона вакцинирани. Но се случват при жени, млади жени в фертилна възраст, жени, които взимат контрацептивни средства. И нещо много интересно, колегите в Германия, вчера разговарях с колеги от Федералната република, забелязват, че риска е, когато жената е в овулация и получи първата инжекция от AstraZeneca. Когато и това ли сега трябва да се Ами проследи? Да, ами вижте кога какво. Да това си е едно ново заболяване, което аз наричам имунна тромбоза. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, за последното денонощие оздравелите са повече от заразените с вируса. Регистрираните нови случаи са близо 3000, а излекуваните са 3995. За последните 24 часа са направени малко над 16 000 теста, така и процента положителни проби е 18% от всички направени тестове. В болници са настанени 9799 пациенти, 799 от тях са в интензивни отделения. Починали са 127 души. През последното денонощие са поставени 10503 ваксини. От света. Трета нощ на протести и размирици в Минеаполис след поредното убийство на чернокож от полицай. Поводът този път стана смъртта на 20-годишен младеж, застрелен по време на пътна проверка. Оказва се, че служителката на реда, която го простреляла фатално, е искала да използва своята електрошокова палка. Ръководството на полицията в Минеаполис подаде оставка след инцидента. Развитие и по друг знаков случай – убийството на Джордж Флойд по време на арест. В хода на делото, един от експертите, разпитани от съда, заяви, че полицай Дерец Шовин, който задуши Флойд по време на задържането, е действал според закона. Тази новина предизвика възмущение сред американското общество. Британската кралица Елизабет II изпълни първия си ангажимент след смъртта на съпруга й, принц Филип. Кралицата участва в събитие по повод оттеглянето на лорд Шамбалана Уилям Пил. Той служи в продължение на 14 години, но на първи април подаде оставка. Отговорният пост сега се поема от бившия ръководител на контраразузнаването Ми-5 Андрю Паркър. Медиите на острова приветстваха силата на духа, демонстрирана от кралицата. Според тях фактът, че толкова скоро се завръща към задълженията си, въпреки преживяната загуба, е поредното доказателство за отговорността на кралицата. Българската национална телевизия ще предава на живо поклонението пред принц Филип. Началото е в 16 часа и 30 минути в събота, а водещ е Даниел Михайлов.
Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.